Здравейте отново, футболни запалянковци! Вчерашния фиш само Болония на издъни, тъй като го играх 1 двоен шанс, но тези Интер просто няма спирка. Победа след победа и само той на издъни от 4 мача. Но нищо, днеска съм подготвил 3 мача, да видим дали ще изляза. Първият двубой, който започвам, е от Германия Бундеслига между отборите на Байер Леверкузен и Волсбург. Играят първия срещу 13-тия. Байер Леверкузен имат 5 победи, а Волсбург последните си мачове имат 3 равенства и 2 загуби. Според мен този матч ще излезе единица, тъй като Байер Мюнхен вчера биха 8-1 и все пак Байер Леверкузен трябва да остане на първо място, нищо че борят с много. Вторият двубой за днеска между отборите на Астън Вила и Тотнъм. Много добро дерби. Според мен този мач ще излезе на 2,5 гола, тъй като и двата отбора вкарват по много голове, също така и получават. И третия мач за днеска е между отборите на Ботев Пловдив и Лудогорец. Според мен тук Лудогорец ще си вземат мача, тъй като вчера ЦСКА си го взема, Черно море се издъниха, но мисля, че тук Ботев не може да се противопостави срещу Лудогорец. Мисля, че този матч ще е двойка. Ето го и общия коефициент, който е 3. Знам, че за много от вас е малко, но според мен е добър коефициент. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден и до утре.